Здравейте на всички! Особено сме щастливи, че за първи път в Пловдив и то по време на Пловдив културна столица се провежда пленер по един така, може да се каже, почти мъртъв занаят и че организаторите на събитието успяха да насъберат, за да видите нещо, което на много малко места в страната е останало. Дано нещата, които ще изработим в рамките на тези 3 дни, да ви вдъхновят и да ви провокират да запомните нашия занаят.